Трима братја, една сила, радост и не ловат. Алекс до него носи пази грба. Братјата диктуват закона, няма кој да ги спре. Тримата од Горна Орјаховица влизат тешко без да питат. Братјата са тук, братјата диктуват закона. Радостин, Алекс, Насим, те са една сила, няма кој да ги спре. И като тръгнат тримата, всички знаят кои са. Още отдалече ги познават. Радостин влиза, става жега, Алекс гледа, всичко знае. Наси е до братята, тримата са тежка класа. Няма нужда да говорят, само поглед стига им. Душмани, нека си говорят, нека гледат отстрани. Братята не се огъват, никога не се делят. Горна Оряховица знае кои са тримата лъва и закона е при тях. Радостин, Алекс, Насим, три имена, една сила, няма кој да ги спре. Който знае, знае кои са. Душманите нека гледат, братјата диктуват закона. Те са винаги заедно, винаги заедно вървят момчетата. Щом се съберат, става тежко, никой не може да ги раздели.